Предвидимост, показване на военната помощ на Украина и разширяване на сътрудничеството с партньорите на НАТО в Азиатско-Тихоокеанския регион. Тези приоритети преди срещата на върха на Алианса във Вашингтон очерта генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг от София. Страната ни е домакин на Парламентарната асамблея на Алианса. За НАТО основната цел не е да се бори срещу войната, а да я предотврати, обясни още Столтенберг. В пленарното заседание се включи и служебният премиер Димитър Главчев, с когото Столтенберг по-късно днес има среща на четири очи. Но още за акцентите от днешните срещи и теми на разговори от репортерите на Нова започваме с Мариана Турманова и срещата на Парламентарната асамблея в НДК. Здравей! Добър ден! За първи път пролетната сесия на Парламентарната асамблея на НАТО се провежда тук в София. Очаквано основната тема беше войната в Украина и какви бъдещи действия трябва да предприеме Алианса, като бяха гласувани две декларации. Първата декларация беше за подготовката на НАТО за срещата в Вашингтон и втората за продължаваща подкрепа за Украина до победата, като бъдат вдигнати ограниченията и предоставените оръжия вече да могат да бъдат използвани срещу легитимни военни цели на територията на Русия. Това, за което беше категоричен генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг, е, че помощта за Украина трябва да продължи, но да се ускори и да е по-предвидима и Киев да е наясно с какво разполага. Всичко това без НАТО да се ангажира пряко в конфликта. Българските представители се обявиха за засиленото присъствие на НАТО в източния фланг и Черно море и заявиха категорично продължаващата подкрепа на България за Киев. Два месеца преди срещата на върха на НАТО във Вашингтон, генералният секретар на Алианса пристигна в София. Йенс Столтенберг беше посрещнат с аплодисменти от парламентаристите. Много е хубаво да съм пак в София. За мен е чест да се срещнем с парламентаристи от целия Алианс, защото знам, че в крайна сметка парламентите решават какво се прави в НАТО. Сесията в София ще набележи препоръки за срещата на върха след два месеца. Основната тема – задълбочаване на помощта за Украина. Това, което предложих за съюзниците и се надявам, че ще постигнем съгласие през юли, става дума за по-силна организация, по-силна роля на НАТО за предоставяне, координиране на обучение и подкрепа и многогодишен финансов ангажимент за помощ. Ако постигнем това, ще имаме една по-здрава основа на подкрепата за Украина и ще имаме възможност да споделяме бремето на тази помощ. Столтенберг отново заяви категорично, че НАТО няма намерение да изпраща военна сила в Украина. Нямаме планове да започнем обучение на територията на Украина, да не дадем възможност тази война да ескалира, да излезе извън Украина и да стане пълномащабна война между Русия и НАТО в Европа. Няма да изпращаме натовски бойни единици в Украина и работим за увеличаване възможностите за обучение извън Украина и доставяне на оръжие и муниции. Столтенберг посочи Китай и Иран като основни поддръжници на Русия и допълни, че целта на НАТО не е да се разширява непрестанно на изток, а да работи повече с външните си партньори в Азиатско-Тихоокеанския регион. Българската позиция представи премиера Димитър Главчев, който отново заяви продължаващата категорична подкрепа на страната за Киев. Наш колективен дълг е да продължим непоколебимата ни подкрепа за Украина и нейния народ. България остава твърдо ангажирана да подкрепя Украина. Толкова дълго, колкото е необходимо. А според президента на Парламентарната асамблея на НАТО Михал Щерба, Украина трябва да върви по стъпките на Швеция, които се включиха в сесията за първи път като пълноправен член. Трябва в скоро време да приветстваме с добре дошли и Украина. Мястото на Украина е в НАТО. На срещата на върха във Вашингтон трябва да кажем ясно, че членството на Украина е тръгнало по един необратим път. Един за всички, всички за един. Столтенберг беше награден за изключителен принос към Алианса. Сега към Министерския съвет, където след минути трябва да започне срещата на четири очи между служебния премиер Димитър Главчев и главния секретар на НАТО. В аванса за предстоящите разговори ще ни каже сега Добромир Николов. Здравей!
Здравейте, преди около 30 минути Йенс Столтенберг дойде тук в Министерския съвет. Първо той ще разговаря на 4 очи с Димитър Главчев, а след това към тях ще се присъединят също началника на отбраната Емил Евтимов, както и служебният министър на отбраната Атанас Запрянов. След това ще последва и брифинг на Главчев и Столтенберг, на който ще разберем какво са говорили първо помежду си и след това в останалите, в присъствието на останалите военни първи мъже в държавата. Готови сме да ви покажем всичко по-интересно. Добромир Николов от Министерския съвет, благодаря ти.